Gut. Gut. И все още не сме към групата, нали? Време е да се присъединим. Да, ние търсим кафяв. Кафяв? Ясно се. Има една женска така, ама тя не е дошла още. Не е задължително веднага. Ай, какво правиш ти там? Какво правиш? Какво правиш? Ги везе. Крумча. Мамо! Мамо! Бяла коридорка! Пазарничка беше имаше 7. Ари, да, още един. Който му слага. Здрасти. Здрасти. Я слез там бързо е. Бързо казах. Чуш ли се тук? Ей. Да, само. Той ни подбира обаче. Кикон да е, киконче бе. Да отворя пръщата. Ако има 5 мъжки, едно женско, всички ще качим и женско. Ей! Ти гранатка! Гранатка! Какво става, момче? А? Ай, лапка. Ладно, виж къде копия. Много интересно тега. Шш! Получава. Дай ми разговорят. Той не обича скандали въобще.
Айде, не поsso. Será que o Ney mudou? Той тигър се казва. А вие откъде го взехте? Фирма Ричи. Аз съм чул, че не е хубаво от фирма и се това пък. Ми не, той си е човека, той си развъжда няколко вида породи в Владиславове. На каква цена? 400 лева. Аз как мога да се свържа с него? Ами той мисля, че спря да се занимава с тия породи, ама трябва да го виж в продавалника, по принцип има. Ама той сега няма малки. Ти ви няма да го пускате да заходи. Не, ще го пускам, но той е мъжки. Да, ами все пак е много скучен, нали остава за нас? Да. Стига да излязат кандидати. И в момента сме на... Тя майка му е кафява, пък баща му е черно и бял. Е баща му. Майка му има кафява и само има едно петно. А такова като беше тигрово. малък, вие го взехте на 2 месеца дълго, нали? Не, аз го вземах по-голям, защото човека го обучава и затова го вземах малко по-голям на 6 месеца. Обаче е запазен от малък. Да, Като е малко, личи ли му, че не израсна с такава краска? да, той си от малък си е с такава краска. Той не се е променял изобщо. Значи като се сменя козната леко по-тъмни стават раета, но жълто си остава жълто. И лятото идваше тук един пич, беше си обръснал булдога. Много яко беше. Е как ще го обръсне С то? някаква специална машинка за късокосмести. Аз ходих да го постригват, ама в салоните не го правят. Лятото много се скуби. Ами аз му даваме не добавки, има хранителни добавки и по-малко с куби. О, така го беше обръснал хубаво. Едно косъмче тук не може да видиш. Има, не знам дали е хубаво за самото куче. 2 пъти в годината по 6 месеца. Мамо, това Не, падат наистина по принцип, макар че са късокосмести, много падат и малко по-трудно се почистват, но аз
Давам му едни добавки, има хранителна добавка, като сърчица с такива хапченца. Но ги давам и нямам проблеми въобще. Само есента има малко така, около месец някъде, даже няма и месец. И пролета пак така около месец, като се сменя козата. Да. В Джамбо има едни отделца специални се продават, съм взимал и нямам проблеми.